това е първият научно-технологичен парк в България. Ще бъде парк в България. Идеята за създаване се започва през 2010-2011 година върху обсъжданията и това е свързано с общо европейските политики за подобряване на иновативната среда в Европа, защото знаете, Европа има доста географично положени граници и нива на иновациите. Едни държави са супер водещи, други са много по-опашката, ние сме точно на самата опашка. На иновациите и тогава започва обсъждането с Европейския съюз и с бизнеса и с научните съвие се създаде такъв парк. И той ще отвори врати в края на тази година и най-съществената и най-другата част тогава ще започне. Но като концепция и като идея, смисъл на такъв научно-технологичен парк е да подкрепя иновациите по най-различни начини, да подкрепя стартъп компании, да помага контакта между наука и бизнес и трансфера на технологии във всякакъв вид и по-ясното сътрудничество и съвместна работа по различни проекти, така че да може да се раждат идеи, проекти и бизнеси, които да добавят стойност към икономиката и да правят по-негативно. И не само локално, но и на световен мащаб. И като част от същинската част на парка, който в момента се строи, ние решихме да направим този конкурс, да може и креативните индустрии да ги включим в технологиите и в иновациите. И това е първото събитие, което организираме, независимо, че това е много микровото начинание. Се надяваме, че веднъж по отворите на парка ще има повече такива инициативи и идеи, както и че самата среда на парка ще може да се ползва за демонстриране всякакви идеи или прототипи, които вие самите имате или правите някъде другаде. Просто искате да ги демонстрирате и да тествате как работят в реална среда. Така че това ще е отворено за всички вас. На втора инициатива, която мислиме да направим на края на годината, е среща между креативните среди и дизайнери с малък и среден бизнес. Защото в много случаи иновациите не са само продукти, не са само софтуер, те са иновации в подхода, в който ти маркетираш или от който представяш своя продукт. Така че, примерно, ние може да правим в Академията на страхотна косметика от екстракти, от пилки и всякакви природни продукти, но тя да е с такава упаковка, че никой да не посетне храна в магазина. Това е образно казано. Или пък да няма достъп до съответните канали за маркетинг, дистрибуция, за продажба, популяризиране. И това е следващото голямо мероприятие, което е спомен голямо. Мероприятие, което искаме да направим, като може да сблъскаме креативните индустрии с всякакви предприятия. Да речем, в момента започваме една инициатива, една международна фондация в България, която работи с малцинствени групи, хора, които са с много ниски доходи. В случай те са започнали работа с ромите, които събират билки. И се опитва да го превърна това нещо в малък бизнес за тях и нещо, в което те не стават част от една верига, картел на мафия, която изкупува след това тези билки. Те просто се оказват най-ефтината бърза в цялата верига, да може да им даде някакъв малък бизнес. И да речем, едно от нещата, които са направили, е по повод хикс, някакво честване в Европейската комисия, да раздават такива пумпички вътре с естествени